Да. Чуваш ли? Чува се някакъв шум от скайпа ви, между другото. От вашия скайп се чува някакъв шум в Twitch-а. Чува ли се? Аз ви чувам идеално. Обаче сега си ми шернал това камерата и въгледам вас. Или то още няма нищо да показвам. Здрасти. А така. Не може да се ще ли бъде? Окей, back in action. Само да пуснем TeamViewer за анализ. А! Че, така. Ето го и анализа. Окей, с нас вече и Веско, Сет. Здравейте. И извънземните дойдоха. Извадихме с Диан в паузата няколко ръце, които Диан и Сет ще анализират. И ще започнем май с тази с Попи Дамът. Да, общо взето може би най-проблемна за ръка на първо място. Чакай само да проверим дали всичко се чуе окей. Всъщност се чака някакъв друг ход, може би. Да би трябвало всичко да е окей. Окей, може да започвате. Техническите проблеми са отстранени. Окей, тук сквизваме. Играчът отваря 29% от MP, като цяло подва доста срещу 3 бети. Принципно може и да оверколнем, но мисля, че в този случай е по-добре да... Не знам ти какво мислиш, по-добре да сквизнем. Да, на мен ми харесва сквиз. И може би го направил с съвсем малко повече, понеже сте 110 big blind-а и понеже сте извън позиция. Mm-hmm. Okay. И да, може би до 11,5, не знам. Mm-hmm. Но, и така, но и така става, смисъл предвид, че... От 2,5 до 10 смисъл не си променям според... Отскоро, да, не си променям според позиция или извън позиция срещу ребро, винаги гледам да спорвам. Да, окей. То предположение, че рейнджът ти там от малкия блайн ще е такъв деполяризиран, mm-hmm. смисъл. Няма да имаш някакви... Няма да имаш ръце, които... Нали, няма да имаш 5-6 суетят, да кажем. При положение, че ти е деполяризиран рейндж, е окей да имаш такъв по-малък сайзинг. Окей. А иначе тук от бутона имаме някакъв сравнително стабилен играч.
След което Open Razer фолдва, Мика откова Никола. При което аз мисквам и бетвам един блинд. Тук идеята беше да заложа около една трета до една трета до една втора пота нещо от сорта. Ами, той фоп е супер добър за негов интерес на съм. Да, определено. И между другото, аз бих бих обмислил да чеквам целия си рейндж тук. Просто, защото, въпреки че ти реално при положение, че сквизваш тая ръка поп и дама и вероятно ще сквизваш малкия блайнд, нали си сигурно ще сквизваш валета, най-вероятно ще сквизваш и девятки и има вероятност да сквизваш седмици, не знам. Така че... И аз съм валет, нали? Да, Сой Вале. И да, всъщност и ти също удръж добре този борд. Само, че примерно имаш Сой Поп, където той ги няма. И нали, Сой Поп тотално обмисва този борд. Да. И... Сой Дама би трябва и той да ги има. Смисъл, и той ги има със сигурност. Вече не съзнава от време на време може и да ги трибетва, които също мисват. И неговия рендж цели доста добре, в смисъл той ще има 9 и 10, ще има 10 вале, ще има всички сетове, може би без валетата. Валетата също ще ги има понякога, предполагам. Може би да, може би срещу нит може да има валетата от бутона. Да, и... Да, той ще има поп и дама суитет също. И ще има осмици. Може да има и някакви по-низки четвърки като шестици, защото нали, сквизът не е много голям. Ама то още срещу МП не, нали, по-низки четвърки като петици четворки може да не ги флатва изобщо. И да. да, окей, смисъл. Аз в принцип бих се замислил дали не искам доста често, защото просто той няма ръце, които да са мислили този борд и... Да, може би чек. Дори ако погледни масаците срещу рейнджа, който е кона префолк, нали, по положение, че той има девятките и седмиците. Да, масаците ще са голям фаворит все още, де, но ще има много търдове, на които са десятките, ще е неприятно. Нали, на осмица, на десятка, на кона. Да. Да. И, но окей, да, и той те резва колко му беше сайзинг. 13.50. Е, да, срещу този сайзинг няма как да фолднеш на флопа със сигурност. Поне така смисъл. В смисъл да, и имаш си 4 аута за нъц. Проблемът е какъв ще му е рейнджа. В смисъл, вероятно, той също ще има поп и дама, ще има сетовете, които винаги ще рейзва на седмици и девятки. И не мисля, че ще има някакви супер слаби ръце, които да рейзва. В смисъл със сигурност няма да има ръка като 5-6 да кажем, нали? Те ще са му фолд, префолд. Да. 7 и 8 срещу донкбет, нали, където си мисли. Но 7 и 8 не мисля, че ги рейзне, смисъл няма много лойка да ги рейзне. По-често ще ги кова, защото да, смисъл може си на, например, на Сой Поп и на Сой Дама и да искаш да видиш ефтин търн или просто да си мисли. Но срещу тях 7 и 8 искат да рейзнат. Обаче пък може и да са саци попове да си ми скликна и 7-8 искат таковата си ми срещу ръце. И не се сеща, нали, коя ще е тая слаба ръка, с която ще рейзне с усила. И в същото време ще рейзва с флъш дроли, примерно с поп и дама къри. Той е много флъш дроли няма, примерно ще има поп и дама къри, а сой дама къри. Дама и 10 къри не бих казал. Не вярвам да ги колни, честно. Да, по-скоро не знам. И може да има 9 и 10 кари, обаче срещу всичките тия ръце ти не си добре. Това са реално блъфовете му, срещу тях имаш много малко екпити. И не се сещам някоя ръка, срещу която имаш супер много екпити, че се казвам от Raising Range. Примерно срещу Асой Вале имаш не лошо екпити, обаче вече колко добре ще си го реализираш. Много трудно за 25% по-тълска цяло, много трудно можем да фолнем тук. Да, защото директно дроваш за... В смисъл, то проблема е, че в смисъл, да, дроваш за десятка, нали, на която удръш нъц. Нали, освен на десятка каро, на която имаш и reverse implied тот, защото на десятка каро не се знае дали ти ще го стакваш по-често или той те. Да. И неприятното е, че като дой десятка, всъщност ти правиш нъц, примерно дой десятка с пътя, най-добрата карта, ти правиш нъц. Обаче
В смисъл, борда се нарежда 4 за стрел. Въпреки че нямаш много смици, той не би трябвало да се притеснява на десятка, да се вкара първи. Да, ами, и аз бих конал, нали? Предвид, че съм мискликнал и предвид, че имам добри подтоци. Обаче, със сигурност няма да съм супер развълнуван. Защото просто рейндж му е много силен. Okay. И на тая карта изглежда, че рейнджа ни се подобрява. Обаче, ако видим... Да, смисъл, реката ни импрува, нали вече. Евентуално... Реката ни вече е по-обра срещу Асой Вале. Имаме Асой Вале и срещу дроловете имаме повече еквити. Примерно срещу 9-10 каро вече сме... Вече сме на пакет. И срещу Асой Дама каро все още губим. Срещу Попи Дама каро... вече имаме доста повече еквити, обаче все още сме назад. И така... И... Обаче, със сигурност не мисля, че искам да се стакна тук. Поне аз така мисля. Да, той колко заложи? Той заложи голямо. И аз реших да чек пушна. Да. Ами... Не знам смисъл. Мисля, той трябва да... Асой Вале и Попи Вале ще се стакнат винаги. Асой Вале ще чек бекнат. Според мен смисъл, те пренджат ти не е слаб като игра. Смисъл, ти като бетнеш така и колниш. Ти на първо време нямаш, да знам, нямаш някаква супер слава ръка. Примерно Асой Вале и Попи Вале бият 10 Вале. Обаче те 10 Вале си имат супер много еквити, нали? Да, Асой Вале няма за кого правиш, няма за кого звават. Да, Асой Вале няма смисъл да звават, особено той се едно ги обръща на глъв. Да. С Попи Дана също ще чекнеш, защото ще го е страх от... Ще го е страх от асаци и попове, които, нали, може да си слоуплейнал на флопа и да не си искал да се стакваш. И... С Попи Дана мисля, че по-често ще чекнем. Освен ако няма Попи Дана кари, то, нали, с Попи Дана кари може би ще бейтни, защото има супер много еквити. Обаче, нали, срещу Попи Дана кари не си щастлив да си вкараш парите. Но всъщност срещу Попи Дана кари е окей да си вкараш парите, предвид, че имам много в пота и често ще сплитваш. Но това е една ръка и... С десятки ме съмнява да бетни, защото с десятки има някакво showdown value, смисъл. И има сейкви, че смисъл, десятките предполагам, че ще ги чек бекни, нали, ще иска да си види безплатен ривър кейп, примерно на поп и на осмица. Ще са по-добри, въпреки че не е лоша идея да бетни десятките, защото аз лично на твое място ще е много неприятно. И... Дори с по-силна ръка ще да ме неприятно. И с тази ръка бих фолдал, аз често казвам. В смисъл, дори да удариш дама, той просто рейнджа му е така направен, че дори да удариш дама, не виждам коя ръка, от която се назад на търна, вече биш на ривъра, като хипнеш дама. Нали, в смисъл, биш 9 и 10 кари, примерно, които ги биш още на търна и това е едно комбо. И... Асой Дама кари, която ще му е най-слабия примерно валюбет и все още тъби. С Попи Дама кари сплитваш. И примерно не мисля, че някога ще е слоуплей на попове, нали, асаци и префлоп. Да. И срещу сетовете продължаваш да падаш на дама. Ако дойде поп също, примерно ако дойде поп, биеш вече Вале и Дама да кажем. Вале и Дама купи, ако да речем кол на префлоп. И да, смисъл, тия поп и дама въобще не са ти чисти аутове. Смисъл, единствените ти чисти аутове са десятката. И то без десятка кара, защото на десятка кара то от време на време приемаше има Асой Дама кари. Окей, добре. Сега съм супер съгласен с тебе. Няма много какво да добавя, ако искаш мога да минем към следващата. Еми да. Подбрал съм няколко ръце, които са с... Тоест, по-големите потове, където станаха. Това човека, който отваря какъв е? Колко отваря тази позиция? 25% отваря. 25? Mm-hmm. От middle position? Mm-hmm. Mm-hmm. Това е някакво супер лусто. Това ти е... Значи от Thunder Dragon отваря 14? Не, тук има някакъв проблем, като си импортвах сега хъда.
Има и UTG, после има директно, като тук MP2 е изчезнал. Това MP2 е изчезнал, да, защото много странно как от 14 кача на 25, ами значи е някъде около 18. Сигурно ще е нещо по средата, да, въпреки че мога някакъв друг Един пост. въпрос от чата и на момчета. Ако бетнем на флопа една трета, една втора и ни платят само, на този търн как ще играем? Ами Пред. на този търн мисля, че има два варианта. В смисъл, не, според мен единият вариант е да преминем в check call мод. Другия вариант е да бетнем още веднъж. Всъщност този вариант на мен също много ми харесва. Да бетнем и търна с не много голям сайзинг. В смисъл, малко под half pot може би. Защото ако върнем ръката, ще видите, че той ще има много пери, примерно като 10 вале, като 9 и 10, като да, като асой вале, като попи вале суитът може би, които срещу някакъв по-малък сайзинг, предвид, че вече имат, нали, гъчот плюс топ пер или там асой вале все още може да направи грешка с асой вале да плати още една улица на търна. И бих бетнал още една улица с идеята, ако ми шовне, просто да фолдна. В смисъл ще е неприятно, ако бетна и той примерно реши да шовне с 9 и 10 кари, обаче по-често хората не шовират, ами се изчакват да видят и ривъра. И на ривъра, на абсолютно всеки ривър, нали, освен на десятка ривър ще шовна и на дама ривър може би ще шовна, на всички други ривъри бих чекнал общо взето. И очаквам той да чеква доста често на ривъра след нас и примерно да печелим срещу 10 вале, срещу 9-10 кари. В смисъл, ние ако чекнем, не мисля, че той ще буфира с 9-10 кари на ривъра, защото си има пери. Примерно ще се надява да спечели срещу Асой Поп, да речем. И нещо такова. То, точно защото рейнджа му на търна винаги има някакво шоудаун вали. В смисъл, той няма ръце, кажи ли, че без пери. Примерно. Може да има евентуално Асой 10 кари. И това е единствената ръка, за която се сещам. Която може да. Да, може да има някакви Асой 10 суитет, евентуално, които да ни буферат на ривъра, но на фона на ръцете, от които падаме, нали, ръцете, които нямат пер до ривъра, ще са много малко. И мисля, че можем да бетнем още една улица и евентуално да вземем малко валю и на ривъра да чекнем. И ако ни шовне да си фолдим, защото просто по-често ще сме бити. В смисъл, по-често ще има 2 перс или сет. Въпреки, че няма да е най-лесният фолд, но може да бих. Повече ми харесва да бетни търна на него. Още един въпрос имаме от чата. Не е ли малко, прекалено малко една трета бет на флопа на този мокър борд? Ние на флопа не бетнахме. Е, защото ми скликнахме. Да, то идеята ми беше да направя някакъв залог от сорта на една трета. Ами, принципно да, в смисъл една трета е подходящ залог за некоординирани бордове. В смисъл, примерно, ако борда беше някакъв по-сух от рода на 7-7-2 и ние имаме, нали, голям range advantage, там може да се бетим целия range с една трета. Докато тук, може би пак идеята е, че да си бетим целия рейндж. В смисъл, ако искаме, примерно, да залагаме Асой Поп и Асой Дама на Блъв, няма как да ги бетим с по-голям сайзинг, освен с една трета. И в смисъл, ако бетим една трета, това ще го правим, нали, с по-голяма част от рейнджа си, като по този начин, ако опонента ни, да речем, избере да кова по-често, нали, да играе по-пасивно с дроловете си, с перите си, по този начин ще сравнително ефтино ще видим търн с овъркартите, които имаме, които ще са Асой Дама и Асой Поп, които сме избрали да бетим от време на време. И така общо. В смисъл, това е ползата от по-малкия залог, но аз лично също в принцип не бих залагал често на този флоп, но ако залагам, ще е някакво с голям сайзинг и популяризиран, в смисъл няма да имам някакви. Асой Поп, често казвам, не бих бил. Освен Асой Поп пики. С Асой Поп купи наистина не мисля, че бета ми ще е достатъчно ефективен, защото не очаквам да получа достатъчно фолдове на флопа.
И дори да получа кол и тръгна да дойде по-пиля сон, не мисля, че еквитито, нали, не мисля, че ще им пробна като еквити достатъчно срещу рейнджа му. Тоест, не мисля, че по-пия сона търна ще са ми толкова чистява това, преди колко е силен рейнджа му. И така. Е, готин анализ стана. 15 минути стана анализа на реката. Продължим на следващата. Много ли си извадени иначе или? Ми по-чест ръце. Да, те можем малко по-бързо. Може би малко по-бързо. Да. Да. Тук на тази ръка кола префлоп според мен е малко спорен срещу 18%. Като срещу MP. Еми, така мисля аз с Овалеов. Аз често казвам ги. Ако отварям много, би ги трибетнал, но за флат не знам. Предвид, че големия блайнд май е фиш, може би става. Или ако и малкия, ако някой от малкия блайнд май беше Малки чистък. моменти в да. Да, ако е фиш, да, така е, че става. Иначе, просто като equity смисъл имаш около, да кажем, 50% equity срещу рейнджа, но не съм много сигурен. Може би малко по-малко да са, обаче, като добавим и факта, че от време на време хората ще сквизват и ти с тая ръка не можеш да продължиш срещу сквиз и няма да виждаш флоп. Нещата стават по-зле, нали? Защото има още трима човека след тебе, които. И като добавим факта, че твоя рейндж се предполага, че е капната, той, нали, има дами плюс. И на ниските борд. Да, в смисъл, това ще му помага да реализира по-добре екотите си. И Асой Вале флопва блъф кетчер, нали? В смисъл, с Асой Вале срещу мидъл позишън, ако дойде Асо, имаш ръка, която плаща две улици срещу, и на. В смисъл да, нали, не си много развълнуван на Асо хайборд срещу мидъл позишън. По-често, ако срещнеш повече барели, ще си срещу Асой поп или Асой даун. И така. Да видим какво става нататък. Да, едва. Чудния борд. Да, тук имаме един фиш и още двама. Да, това е фиша, в случая със сигурност оправдава кола префлоп. Реших да заложа стандартно на половин флот. Мисля, че няма, може би дори по-малко, може би 5 долара, нещо такова биха били окей. Да, и тук ще се бетваш всички пери, нали, от шестици до десятки, може да си ги бетнеш така, за да евентуално да фолднеш Асой поп, Асой дава на middle position. Да, и може би И блайндовете ще имат много слаби ръце, които ще фолдват и. да, на някои ръце с backdoor equity, 9-10 кари, 9-10 купи, дама и 10 кари, дама и 10 купи и подобни. Могат също да се бетват така. Да, харесва ми half pot. Да, със сигурност това е борд, на който half pot е окей. Мисля, че тази карта не променя много нещата и като цяло няма за какво да се отклоняваме от плана. И реших да продължавам да залавам половин бот с цел да взема стоеност от средните чифтове тук. Да, ами ти тук го играеш. В смисъл предвид, че играеш срещу фиш, това е окей. Нали да играеш експлойтив, обаче ако чисто като каква би трябвало да бъде стратегията ми вече на този търн, моята стратегия би била да чекбекна, нали, на търна, ако имам седмици, шестици, ако евентуално съм бетнал четворки, то аз ги нямам префлоп рейнджа си, но да речем, или дори с девятки, по-скоро бих се замислил да чекна вече. И ще бетвам с валета, с осмици и с дроловете си, нали? Ще се поляризирам и ще бетвам някакъв по-голям сайзинг. Тоест ще бетвам 18-19, за да поставя рейнджа му под напрежение и така, може да е такъв. И също, дори срещу фиш не съм сигурен. Да, срещу фиш искаш да вземеш валю там от 5 хикс ръцете му със сигурност, от валета, той с вале. Така иначе в определен момент с ръката ще ни рейзне, така че мисля, че срещу фиш не изпускаш толкова валю. И той избра да те мине резни и аз винаги ще околна. Ти по време на ръката също не знаеш, че е фиш. Нали, още не знаеш за него, че не беше сигурен, че е фиш. Ами има някаква инфо, примерно, да знам, около 300, не знам колко ръце бяха, може би Да, той. 300 Да. нещо.
Определено имаше някои фиши наклонения от към статистики, но да, нямах някаква инфо, което да ми даде окей това. Освен, че беше доста пасивен на Търни Ривър, което малко се е променило, но все пак е доста пасивен. Да, ми аз винаги бих кълнал в позиция. В смисъл, единствените негативи са, ако дойде купа на Ривър, защото на купа той евентуално може малко да се поизплаши, ама срещу фиш винаги бих кълнал, да, и не мисля, че има карта, на която няма да го стакнем. Срещу рек, рек не очаквам да ни направи това с ясно. Да, абсолютно. Тук може би холд. Да, и Кое? така е. Да, и той се колна Шов се, да, и... по-слаб трипс. Това беше една от първите ръце за сесията. Общо взето за... тук срещу тайт... срещу тайт 3-бет и то такъв голям размер ми е малко спорен кола. Може би е на ръба между call и 4-bet bluff. Не знам дали мога да се фолдна тази ръка някога. Но тук имаме 6% 3-bet, като малък блин срещу бутона 8%, а срещу cutoff може би нещо от сорта 6%. Така цял тайт. Може би call все пак. Ами, заради големия му сайзинг, аз лично бих фолнал. Не знам, просто нямаш достатъчно еквити срещу ръката му и играеш единствено за флъш, нали? Защото реално на поп и вале не е най-добрият спот. В смисъл, ако флопнеш поп или флопнеш вале и той е агресивен, най-вероятно няма да си много щастлив. И предвид, че сайзинга му е голям и дори да флопнеш флъш дроу, в смисъл нямаш добри имплай тот за флъш дроу, заради големия му сайзинг. Така че аз лично бих намерил фолд, но не някакво. Може би все След... пак ще има и някакви ръце, където ще чек фолдват. Да. Има и други, където ще бетват веднъж и ще се отказват на търн, което видяхме, че прави. Да, ще има, но просто рейнджа му е много тайти. То цялата идея е, че не искаме да оверфолдваме, за да не ни експлойтва префлоп, нали, с тая ръка, защото ако фолдваме тая ръка, да речем, евентуално може да станем експлойтабъл, защото ще фолдваме, да речем, повече от 55% от рейнджа, който отваряме. Обаче, първо той няма как да ни експлойтне, понеже сайзинга му е прекалено голям и предвид, че сайзинга му е прекалено голям, ние можем да фолдваме повече, просто защото той рискува повече пари, за да спечели по-малък, нали, за да спечели пота. И когато рискува повече пари, за да спечели пота, ние сме окей да дефендваме по-рядко. И второ, защото рейнджа му е супер тесен. Смисъл, той ако има с този сайзинг 12% или 10% 3-bet, тогава вече се опитва да ни експлойтва и сме задължени да колим. Обаче с 6% 3-bet, особено от малкия блайнд, където няма да има много бъфове, нали? Бъфовете му реално ще са ръце като поп и даун, които доминират нашата. Не е някакво... Мисъл, просто няма как да не експлойтни, не... изобщо не е грешка да се фолдне префолд. Но добре, икон не е някакво... Не съм... Да, икон... Не казвам, че е зле. Зависи дали ще ударим трипс на фопа, нали? Да, ако ударим трипс на... Ако знаем, че ударим трипс на фопа, кола префолд е задължителен спот. Бих си купил екшън, между другото, ако знаем, че ще ударим. Още един въпрос имаме от чата, само ако може да съвсем за малко да върнем на предната ръка. Не е нужно да я отваряме. Въпросът там е, какво става при ривър бет от 36? 36 адекватен ривър бет ли е там? Там, където имаме фули, бе. Да, там където имаме фух. Ние да бетим 36, ами Въпросът е в не. чата. Въпросът е от чата. 36. А, дали да Ами, бетим хал? ами, Не, 3-бет всъщност е въпрос. а, Въпросът е за следващата ръка, значи. а, Окей. дали да го изиграем... Просто бъдето прилича на 6. Не, следващата ръка. Дали да го изиграем фикс лимит тук? Еми не, мисля, че по-скоро въпросът е, а тука 3-бет. Да, за тука говоря, вероятно. Защото... Да, ами... Ако може, аз съм лудей да поясни дали това е Тук бъл. има трипс. Ами да, то, точно това, че на ривъра, освен... Аз не виждам
Фиш със сигурност дори на купа няма да откаже да не се стакне. И да, просто от вале няма да мислим валю на ривъра, така че най-много примерно да има някаква ръка от рода на 4-5 да е решил сега да се прави на сет петици с нея. И да го изгоним от нея, което нали ще е супер голямо разочарование. И затова, ако е решил нещо да се твори, по-добре да го оставим. Така и така ръцете, които бием, някакво оставим на ривъра. Е, добре, тук вече сте ми продали 10% екшен на мене и продължаваме на търна. Тук реших малко по нестандартно да изграя, реших директно да ги бутна. Иначе въпросът е бил 3-бет на търна. Дали е окей? Да, еми точно за това, за което говоря. Да, на мен не ми харесва. А за тая ръка, да, предвид, че му е тесен рейнджа. Тук мисля, че оверчифтове не би фолвало. Все пак те са много голяма част от рейнджа му. Да, те сигурно са много голяма част от рейнджа му. Ако, нали, той много често отказва на тъмно в трибетна чипотове, когато е извън позиция. Тоест, той залага сравнително добре, 70%. Попа, да, на търна реално няма да продължи със свой поп, със свой дама да залага. Да, и ще ги въпне така или иначе. Да, той единствения шанс да вземеш валя от свой поп е, ако на търна приема дойде асо или поп. И той направи пер и да, реално това го виж, че му фолдваше своя попа сега, в мезо му даде шанс да види търн. Да, точно. Иначе взимаш, предпазваш се от това, примерно да дойде сятка каро и вече на него да му е тъпо с два сака и да реши да си спести пари. Ама не мисля, че, не знам, не съм сигурен доколко е способен да чек фолдни. Изобщо да фолдни по повелия са на някаква неприятна карта, каквато ще е десятка каро. Примерно, или осмица каро. По-скоро съм склонен да мисля, че няма да успея си фолдни овертера, така иначе. На со фолдват дамите по повече, вероятно. Да, на со дамите по повече фолдват. На всяко каро могат също да фолднат дамите по повече асата. Да, точно това говорих до сега, че сега на тройка, четворка каро не мисля, че фолдват. Обаче на десятка каро може би ще е гавно на осмица каро. Да, възможно е, да. Да, и ти общо взето по този начин със сигурност му стакваш оверперите, защото той никога няма да фолдне. Очевидно, дори десятки няма да фолдне, така като му шолдваш сега. Така че... И при положение, че той е от хората, които не блоферат много търна, да, мисля, че... Е окей, има логика в отиграването. Иначе като стандартно бих колвал предвид, че рейнджа ми в смисъл много рядко ще имам трипс и много по-често ще имам някакъв дроу, да. Някакъв слаб пер и ще очаквам той, нали, предвид, че има по-силния рейндж да продължи да е агресивен на търна, ако е добър играч. Тук сме малко дип. Да, коментираш, че не си сигурен дали е фиш, сега се вижда вече, че е фиш. Да, само че мисля, че това е друг, както да е. Да, ми тук ми хареса като цяло как изграя ката и да, при положение, че сте дип и че имаш съмнение, че е фиш, аз лично би го направил повече. Доста повече. 24, 26. Да, поне 26 и ако знам, че е фиш, му ги направи 28. Те фишовете просто не фолдват на 4-бет. Да, абсолютно. 3-бетната ли? Няма значение. Да, искаме да вкараме колкото се може повече бъде със сумата. Да, трябваше по-голям сайзинг. Човек са, принципно това ме е долу горе малко над стандартното. Човек са за 24, обаче към не знам сега дали е фиш. Може и да не е фиш, сега нищо, че е 57-33 за 165 ръце. Но като цяло е малко вероятно да линфиш, но е възможно да съм някой хед за процес или нещо такова. Да. И после това и аз бих изграл както ти е между другото смисъл. Не мисля, че какво да направим. А ти си я видял тая? Да, гледах я тая. Окей, тук има една молба от чата да изиграем и ръката с... т.е. да прегледате и ръката с девятките в началото на сесията, когато лошия... Да, е тук. Да, е тя. А у нас с SO8 също беше интересно. Да, ако искате, пуснете SO8 и може да приключим с девятките. А то това е малък на голям блайнд. Аз се заблудих, че
Забудих се, че той е бутонът, че си малък блайнд. Тук между другото ти каза, че нали винаги ще колваш, обаче принципно има идея да рейзваш, аз лично. И тая програма Pure Solver също доста често би рейзвала с тая ръка. Предвид, че на този борд има много дрове, с които... Да, те там рейзват мързнато, а пък аз рейзвам поляризирано като цяло, това може би е разликата. Да, но дори поляризирано смисъл ти... На този борд има някакви ръце, с които искаш да атакуваш, примерно. Дама и 10, валей, дама... Еме, ти е окей. В смисъл ти е с окей за кол, обаче са окей да ги рейзваш, защото му фолдваш по-силни ръце и го поставяш като цяло в неприятен спот. И със сигурност, ако имаш рейзинг рейнджа с осмиците си, това ще позволи да си вкараш някакви дрове, които... И на него като цяло ще му е по-трудно за игра по този начин, като имаш по-голям рейзинг рейндж на този флоп. Okay. И другото хубаво е, че с тая ръка, че искаш да, че успяваш да вкараш повече. Нали, когато играеш по-агресивно на тия бордове, всъщност когато с силна ръка ще успяваш да вкараш повече пари на флопа, преди борда да се промени, защото борда, нали, очевидно е супер динамичен, има много карти на търна, които ще позабавят екшена. Да, да, да. И... Да, това също е, това също е важно, че когато определяме дали да рейзнем или не, ако, примерно, тук имаше петица купа вместо девятка каро, може би кола ще да е доста по-лесен, отколко цена на това борда. Да, да, преди че е динамичен борда и той ще е готчен да вкараш срещу флъждролите му повече пари, също да го поставиш, нали, в тежък спот с оверкарстите му. Може би до 18. Да, на търна вече рейзваш. Може да малко повече до 18 трябваше да рейзна, за да не е чак под бет. Ами... Мисля, че бет също не е толкова. Не. Да, ти го нагласи за под сайз на ривера. Да, може би малко повече. Защото така някакси му идва прекалено ефтино да си дрова. В смисъл, той ако има флъш дров, му е някакво супер ефтино да си плати на търна. Да. И докато ако го направиш малко по-голям, вече е в по-неприятен спот с флъждролите си, което е яко. И дали може да го поставиш пред решение дали да не шовни с флъждрол на търна. Което ако успееш да го постигнеш също много добре. Примерно ако има 10 валекари, вече да се колебае между кол и шов. И така. И да, на ривър е стандартно. Той не знам какво показва, даме може. Да, ще да. Еми, ето я и въпросната интересна ръка с девятките. Може би една от най-интересните за сесията. Да, тук чек рейза, да. Как okay, си колвахме трибет? Тук говорим за... за 8% трибет с Small Blind, също да. Също бутон. 8%... Ренджа му ще е примерно седмица плюс, даже може би 8 плюс. Освен това има 8% calling range с Mobland също бутон. А значи е възможно и да флатва тия седмиците, 8-ците може да ги call. Да, може би има някакъв call. И най-вероятно 10 вале суитет, 8 и 9 суитет, тия ръце ги call най-вероятно. Плюс някои четворки до седмици, 8-ци нещо такова. Опи дама в може би call. Асой 10 оф може би кола такива ръце, а 3 бета примерно Асой 10 суитет, топи вале суитет, Асой дама на сайта. Да. Някакъв такъв ще му е рейнджа. И като мисли си бет колко фолдва, можеш да видиш, че съм се отнася. 75% в стандартен пот, а иначе в 3 бет над 40%, но само 5 ситуации. Тоест... 2 от 5 пъти. А колко си бетва в 3 бет над пот? 70%. 70%. Mm-hmm. Знаеш, да, щом се бетва 70%. Колко му беше трибета му е 8, а тотал трибета му колко е? 6,3. 6, да, не трибетва много. Щом се бетва 70%, значи може да очакваме тук да се бетне почти винаги оверпейрите и по-рядко да играе трики с тях. И да, с девятките доста често ще сме с най-добрата ръка. И със сигурност някакъв малък бет е добре. Дори може и half pot да бетнем.
Срещу той е бета сой поп, винаги трябва да колнат, срещу хав почва е малко по-неприятно, но пак би трябвало да колнат, вече този човек може да ги фолдва като неестествено. Изобщо няма да сме нещастни, ако той фолдва сой поп, предвид, че има 6 аута срещу нас. И така, но да, и този залог е напълно окей. Като цяло ние ще мога да го правим целия сериен, тук ще мога да го играем така с валетите си от валет, дама си от тези. Да, със сигурност можеш, особено той като мисли си бет и примахва, капва доста ренджа си, предвид, че... Съркин, ай, може да играем така. Да, предвид, че си бетва супер агресивно. Може да се очаква, нали, че по-често си бетва сад с попоя дами и като чекни по-често ще има някакви... При което това реши да ме чек резня в сингъл рейс под чек рейза му е 0 на, 4 на флоп, 0 на търн. Ами, той е... сайзинга му на флопа е супер... Да, явно съм изпуснал нещо. Да, сайзинга му е супер подозрителен и според мен. Още сайзинга му го издава, защото реално идеята да чек рейзниш той е флоп е... нали, че точно както каза ти, ще го бетваш с много голяма част от рейнджа си и затова да го чек рейзва. Обаче предвид, че борда е такъв динамичен, и примерно има много кофти търн карти, нали. Примерно той, ако е с два червени асака, на всяка спътия ще му е много кофти. И всяка шестица, всяка петица ще е неприятна карта. И обикновено, ако хората, когато имат силна ръка на тия бордове, рейзват пота или нещо такова, смисъл. Ти като комбетниш 3, той ако е с 2 асака ще рези някъде до 16, да речем, за да може на safety turn просто да ти влезе all-in. А така той като го направи 9, пота ще стане, колко ще стане, 25, 6, 7 и више има ти по 40. Да, и више има ти по 40. Със сигурност не мисля, че това са асаци и попове чести. В смисъл, с асаци и попове наистина мисля, че би резнал много по-битна флопа. И може да са сой поп с пъти или нали, някаква сой дама с пъти, ама не знам. По-скоро си мисля да, че е някакво нещо странно. Като цяло общо взето, според мен ключовото тук е, че той стандартно не взима чек рейс линии. Тоест, взема тази чек рейс линия, това най-често ще означава, може би, нали, не винаги, но най-често ще означава, че просто сме го индюснали по някакъв начин. Не мога да речитаме на 100% на това, но това е което аз помислих в ръката. Да. Еми, бележка, която можеш да вземеш за него е, че се индусва от малки сайзинги. Да. Може да пробваш и друг път така, да му стабваш с малки сайзинги. Да, много добра идея. И натърна чек-чек, което... В смисъл тук вече не може да си правим някакви изводи, защото дори да има два асака или два попа на този търн, ще ги чекне си. Освен ако нямат пътия. Примерно ако има две червени аса на този търн, е доста вероятно да ги чекне. А, да обръщаме на бол девятките малко тъпо. Може би някаква защита? Не мисля, защото едва ли е способен да фолдне аса, често казвам. В смисъл ще му е гадно от флъша, ама вече има доста пари в пота. И... Няма смисъл като цяло да правиш. Да, и ти имаш equity, смисъл. Има. Дори срещу асад си имаш аутве. И така. И да, на ривъра ми хареса, че околна, смисъл той ти дава добри отс. Да, 28%. От време на време ще се показва с нещо, като поп и дама, асой дама. Да. Обаче, мисля, че... Мисля, че достатъчно често ще се показва и с... Той на сой 5 сютът би трябвало да няма, но пък може и да има, пък знаеш ли. Сой 5, да. Та сой 5 има логика да ги чек рейзва по някаква причина на флопа. Да, сой 5 може да ги чек рейзва. Но пак си мисля, че ги направи с по-голям сайзинг, предвид, че те са open-ended на флопа е. И... Да. Хората... 8% 3-bet range, не знам дали би... Може би ще са там, но не е сигурно. Да, по-скоро мисля, че няма да ги има дори префо. Ами да, хареса ми как. Кона, въпреки че изобщо не беше лесно решение. Да, не беше, но пък не очаквах да се появи без с ръка
Просто две рандомова ковър карти. Еми, окей. Окей, много ти благодаря за, Благодарим на много ти Веско благодаря за, за включването. за супер За. анализа. И това е. И другия път, Веско, да си вземеш процент. Задължително, Жори. Добре, айде лека на теб. Айде, чао. Чао. Така. Изпратихме Веско. Анализирахме по-важните ръце от сесията и ще изпратим и нашия гост, с който ще приключим предаването за днес. Благодаря отново на всички, които го гледаха. Супер въпроси. Надявам се и госта много ви е харесал. Надявам се и той да останал с добри впечатления от Абсолютно, да. Абсолютно. Grinders. И аз благодаря на хората, за, че се включваха в дискусиите и задаваха много интересни въпроси. Това като цяло е похвално. Да. Много хубава дискусия стана. Прекрасен анализ и до другата седмица. Виждане на всички и хубава вечер. Окей, чао. Чао от нас.